хора, аз съм Survival MBG и днес играем Майнкрафт, моето ново оцеляване. И днес така, нали, починал съм горе-долу света да го разкарах съм малко, събрах това. Сега. Не, аз като се замисля написал съм. Вече не. Значи ще трябва да ида за храна. Съм на смисъл бенчо. Така се вижда. Взимам workbench и се изнасям. И тук за мен е Марто, който трябва да почне да сняга също. Да. То не има край. Чакай, да се увеличи. Това. Значи окей, нещо трябва да се оправя. Да, закона блоковете не ми заключва, спред creatures. Сега мисля само да си намеря място за... Това мисля, че ще стане нещо. Точно. Смотри, точно. Что это за Nice. Тук ще бъде къща. Да, предполагам. Ще придя по-много. 3. Да, по-готино. Марти, включи на 37.
Не, по-скоро на 28. Хубаво. Това чудо. Доста яко ще. Сигурен съм. Това ми беше малко по-шибно. Знам. Да не бъде го такова. Ще го правя така. Да, бе. Но да го ходиш си го направиш. Не знам. Но сега мисля само да... Нали... Няма да бъде много интересен клипът. Само как правя къщата. В другия епизод ще я построя. След като вече съм събрал дървото. Нужното дърво. То вече стана нощ. И скачам в него. Той имаш лъгънче. Просто не знам къде да го поставя. Малко грешка. Ще идем бързо да събера. Да, но нищо да не се случи. Защото мразя. Значи, да. Нещо малко неща има. За първи път да не ме нападне нещо. За първи път да не ме нападне нещо. Първо ще да си направиш на камък. Прав си. Но за това трябва да и да се събере още дърво. И така. Не, много съм безпочен. И да си направиш и правда. И лопата. Да. Ти е нужно. Минус 2. Тоест всичко, 7. за сега всичко останало, всичките останали айтъми, без мотиката. Да. Ти имаш меч. Махам пред тебе. Айде, че са ми останали такова, ще остава в честа, който ще се направи. Виж как ти си направи често. Знам, много готин. Нали? Да. Новите честове хора са много готини. Маме имаше две. Аз се сетих на нещо. Може ми трябва още дърво. Правда имаш? Прав си. Да. Сега виж какво съм намислил да направя. Най-готиното нещо на света. Тук поставям честа. И тук виж как ще го направим готино. Значи, тук ставаме навсякъде дърво. А тук вече, видите ли? виж сега, какво ще направим. Не, всъщност. Стих се едно нещо. О, преди ще отварях. Да, защото трябва да ги сложи само долу. Не ми преди ще отваряше.
Не, виж, слушай само долу и ще се отвори. Чакай. Се откъсна кабела за зареждане на лаптопа. Така. Трябва да си направя една фурнус. Първо малко дървен. Знам къде я поставя другия чест. Така. Виж, готино е. Сетих. Можеш да направиш. Просто ти предлагам да изкопаеш една дупка тук и да си направиш много честове, да ти бъде като... Честрум. Да. По-нататък. Значи сега ще изкопая това. Я ще свършвам. Не, това тук ще го направя къбълстон. Освен това тук. Не само тази стената тук ще бъде дърво. Сега сетих да използвам стон собовете. Сега. Не са стон. Не стон е лут от собата. Хонграш. Окей, това беше всичко от мен. Абонирайте се за клипа. Не за клипа, за мен. Харесайте клипа и чао!